Тя каза, че е част от екипа изпълнител на екологичната оценка на обществения план, господин Шалов е ръководител на фермата. Господин Шалов, тук се срещате. Да, как няма увеличение на община Ямбол? Точно така. Как става това, след като в територията и в регулацията на града местността Курткая, която се смята за пълна зона, влезе в територията на регулацията? Това е моя въпрос. Може би архитектите могат по-добре да отговорят, но няма увеличение на площта на община Ямбол, а не на град Ямбол. И как да няма увеличение на община Ямбол? Да, разликата между община и град. Да, Града в регулационните граници, а общината е в прилежащи територии, землището на общината. Курткая може би е била част от землището на общината и в последствие влиза в регулация. Така, тя влезе в регулация, което значи, че влезе в общината. само за да се беше в общината. Тя се беше в общината. Но не беше ли в регулацията на плана? Извинявайте. Значи тук говорим за устройствен план на община Ямбол. Не за град Ямбол. Няма да говорим на различни езици, но няма значение. Втори ми въпрос. Събираме разделно отпадъци. Обаче всъщност събирането е разделно от нас, гражданите. Ако има такива казани, които да се събират разделно, де-факто всички се включват в едно и също място и влизат в сегашното сметище и всички казани изсипват боклука там. Къде е разделното събиране и къде е разделното отпадъци, където нейлоновите турбички се веят из целия ямболско поле. Така. Липсата на паркоместа осъкати много от зелените площи. Аз много се радвам, че господин Жечев е тук, защото има един паркинг подземен, колкото изградиха благодарение на него и с неговото участие между блок 20 на Жорж Папазов и Димитър Благоев 11. И парк по местата отгоре на блока, на паркинга, не могат да се ползват от живущите и прилежащите хора, които живеят там. От друга страна обаче, зелените площи в нашия квартал се унищожиха благодарение на това, че хората няма къде да се паркират местата. Какво се прави по този повод? Благодаря. Благодаря за въпроса за разделно събиране. Значи консенерството за разделно събиране, те не са предмет на изнасяне и депониране на сметището, а са предмет на изнасяне и оползотворяване. Така както се оползотворяват тези които как се работи формулировката в микрофайбър, предприятието, което е по посока на ЖП линията Девиково. По същия начин се оползотворяват всеки един от големите отпадъци, които е предмет на разделно събиране. Там, където гражданите недобросъвестно изхвърлят, не сепарират предварително отпадъците, за да ги поставят в тези контейнери за разделно събиране, а ги изхвърлят в общите кофи за смет, те са тези, които откриват на сметището, за които вие в момента говорите. Но с изграждане в последствие на регионалния център за управление на отпадъците, преди да бъдат депонирани, те ще бъдат сепарирани, така както на другите места са сепарирани предварително и ще бъдат оползотворявани, а частта, която ще бъде депонирана, ще бъде тази, която не може да бъде оползотворявана. Господин Кърцаков, една забележка. Смятате ли, че във всички места в кварталите има такива казани за разделно събиране? Аз съм в центъра и в блока на моя паркинг, на моя сметосъбиране нямаме нито зелен, нито жълт казан. Извинявайте. В центъра на града. Те са достатъчно равномерно разпределени, но въпросът е, че ние като граждани трябва да имаме достатъчно съвест, за да бъдем добри и да отпадъка, който имаме, който е от такъв характер, може да бъде сепариран, да бъде от нас занесен до тези контейнери. От нас зависи. Значи, ако искаме да бъдем добри, ще живеем в ако искам да бъдем лоши, ще живеем на лоши. Други въпроси?
Въпросът, зададен от вас, отнася за строго определена територия към цялата градска част. Града като цяло има да решава различен начин и проблеми за паркиране. И като в Карбона преобладават индивидуални имоти, паркирането, освен в обществените пространства, където е за обществено обслужване, е редно да се реши в рамките на имоти. В комплексите също има оживени паркоместа. Сериозен проблем представлява централната градска част. За съжаление, с последния устройствен план, броя на паркоместата е увеличен. Не мога да ви кажа точно колко, по простата причина, че не съм подготвен за това въпрос, но винаги може да се направи справка колко са били наличните и се спомня колко допълнително си осигурява. Независимо от всичко, те не стигат по простата причина, че първо степента на моторизация е неимоверно висока и след това свободни общински терени, където се организират такива паркоместа, налично, за съжаление, няма достатъчно. И едно друго нещо, за да няма зелени площи в града, от една страна е липсата на паркинги, от другата страна е липсата на контрол и санкция, където паркират върху зелените площи. Това е по този въпрос. Оттам идва въпроса и опазването на зелените площи. Да, ако общината не си свърши достатъчно работата и този паркинг от 50 места не бъде освободен и ползвал от хората живущи, зелените площи ще се опазят. От една страна е това, от друга страна е и санкциите и контрола за тия, които унищожават зелените площи. Контрол трябва да има от страна на общината и от страна на гражданите, както в случая и на граждански контрол. Именно това е леко намеквам, че в края на краищата не е виновна само едната страна, но тук сме виновни и ние, гражданите, които допускаме и не си паркираме колите или някой търпи, това е нещо. Гражданите правят всичко възможно. Ние имаме до общината 4 писма изпратени да ползваме този паркинг. Къде са наши граждански права? Кое е отворен паркинг? Там трябва да има табела паркинг. Молим се. Вие знаете много добре, че лично вашите хора забраниха да се качат отгоре коли. Айде да ни говорим по въпроса. Не може да говорите писмено, че да знаят. За протокола Диана Бончева. Господин Шароков, въпросът ми е конкретно към вас, защото знае какво ще ме отговори господин Кърцъков. Защитава ли сте се по закона за авторското право в този доклад? Екологична оценка. Ами защото аз поисках да получа в електронен вариант екологичната оценка и понеже не ми беше позволено, отговорът след това разбрах от колеги журналисти, господин Кърцъков е казал, че ще сме да нарушим авторското право. И ако наистина няма такава защита, още от сега ви давам заявка да ми дадете променения, да променената екологична оценка, защото тук виждам много факти, които са изложени. Ами господин Кърцъков ви е отговорил по реда на Закона за достъп до обществена информация. Не е по Закона за достъп до обществена информация, няма да споря в момента. Кой е правило тези замервания на фини прагове частици, защото ги нямаше по първоначалния вариант? Това, което успях аз да прегледам в стаята. Да, те са схеми, да. Ако слушахте внимателно презентацията на проекта, разработена е преди няколко месеца и приета от Министерството на околната среда и водите програма и план за намаляне концентрацията на фини прахови частици в община Ямбол. Тази програма и този план са качени на сайта на изпълнителна агенция и може да се запознаете оттам. Оттам е информацията. Точно тази програма е план, която е одобрена от Общинския съвет съвсем наскоро, без обществено обсъждане, с някакво парламентарно. Абсолютно. Без никакви замервания, защото в тази програма и план не са взети предвид новите производства, които са тук. Защото аз покинам съвсем актуална също информация от Европейския регистър за изпускането на преноса на замърсители. Ето, вчера съм си извадила там съвсем актуални данни от интернет. Можете да ползвате. Мога да ви покажа също справки от областната служба за аварийна безопасност. Ами,
Само за тази година имаме непрекъснато за оплакването на хората от Карбона, Златен век, а тези сигнали касаят с ЖК Зорница. Ето единия точно 13 август, ЖК Зорница блок 4, Сяра, на 17 януари, Сяра, ЖК Зорница 2. Ще ни даваме поне идеи да допълнят, ако трябва, защото действително трябва да се вземат под внимание тези неща. Не регионалният център за управление на отпадъците, който не е на територията на община Ямбол, ами да вземем на територията на община Ямбол тези замърсители, които са конкретно. Защото точно в тези райони, които аз, за които говоря, ами там не са предвижени зелени площи. Въпреки излишните препоръки на РЗИ, просто ги няма. Не направо, не чух дали въобще сте взели под внимание становището, което нашата организация изпрати. Значи от жилищен комплекс Водница, поне така написаха от община Ямбол. От РЗИ имаме пак становище по тази екологична оценка. Заради това се прави това обществено обсъждане. Какво вземате ли под внимание допълнителните мерки на нашите препоръки? Това не интересува. По отношение на замърсяването на въздуха, аз не спорвам вашата информация, сигурно има епизодични такива сигнали и на епизодични замърсявания. Но компетентните органи в България са преценили, че град Ямбол не е град, който трябва да бъде включен в системата за националния мониторинг на въздуха. Не се правят, че не са правили измервания. Тук се правят измервания, правени са измервания от лабораторията на РИО Стара Загора. Ами през 2011 година, 2010 също. Значи... Те казват, че не са правили, не казват, че не са правили. Значи там не са правили. Няма да не казват, че не са правили. А вие ли казвате, че са правили? И във вашето отношение, преди 15 година го нямаше. Данните не могат да бъдат абсолютно използвани, защото техниката не става, защото местата не са променени от тази. Така е. Значи, сега този спор е дали са правили или не са правили. Важното е, че компетентният орган, единственият компетентен орган, не може да бъде, нали? Не може да бъде. Той е причинил, че качеството на въздуха в град Ямбол е добро и не е необходимо да се изгражда пункт за следение, на постоянно следение на качеството на въздуха. Отчели се, че е възможно за решаване концентрацията на финните парникови частици, поради което са изискали от община Ямбол да разработи такъв план за намаляне на тези финни парникови частици. По отношение на въпроса ви за това дали сме взели предвид вашите писания, да, разбира се, не само вашите, всички, които получихме. Запознали сме се подробно и всички тях, които касаят екологичната оценка на общия устройствен план на община Ямбол, са взети предвид. Кажете ми конкретен какво значи взети предвид, всички са взети предвид и ето споменахте за зелена система. Да, видяхте в мерките, има включени такива условия за изграждане на зелени клинови и зелени пояси
в новопредвидените територии, които се формират. Кажете ми нещо конкретно, което имате да се говори. Значи, ние имаме преписки с общината непрекъснато. Написали сме няколко жалби. Искам да ви кажа, че във връзка с готвената екологична оценка